дошъл, скъпи. Много Как се благодаря. чувстваш 6 месеца по-късно? Ами малко странно. Странно, но щастлив. Щастлив съм. Доволен съм от това, което все пак докъде стигнахме. Лодката е цяла. Аз с малки забележки, които не са фатални по никакъв начин, но ще се възстановят. Така че, имайки предвид целият сезон и цялото развитие на нещата, беше просто тежък сезон. И стават такива неща. Видя са и големите катамарани с безкрайни бюджети. Всеки един от тях, без един, крайна сметка, спря за ремонти. Дори и на тях промениха правилата, за да могат да правят такива технически питстопове, както и в нашия формат. Просто изключително тежък сезон. И в един момент първо лодката малко поддаде, после вече тялото поддаде и това е положението. В крайна сметка най-разумното нещо беше това, което се случи. Кога ще затвориш? Кога ще направиш хет-трик след двата големи, третия? Третия, да. Надявам се някъде октомври-ноември имаме планове там за една-две местни регати. Започнаха да ме убеждават нашите приятели в Нова Зеландия да направим една-две местни регати. Така или иначе лодката е там. Изключвам Сидни Хобърт, защото имам специална непоносимост към Тасманово море, особено в обратната посока. Аз го минах от запад на изток, не ми съм минал от изток на запад. Така че ако някой закара до Сидни, пък може и това да направим, преди да продължим надолу към Хорн или към Магеланов проток, или както дойде общо взето. Истината е тая, че който не е плавал в Южния океан, колкото и да е плавал, както на време, до преди да тръгна, и аз бях плавал почти навсякъде на друго място. Който не е плавал там, нищо не знае. Бързо възстановяване ти пожелавам и радвай се на Благодаря много. мига. Мерси много.